Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно в Поглед Инфо. Аз съм Зорница Илиева, а днес мой гост е Мачо Алгафари. Няма нужда да го представям, вие всички го познавате. И предварително си бях намислила да говорим с него за събитията в Близкия изток, които, разбира се, са тема номер едно по целия свят, за това какво се случва. Но това, което става у нас тези дни, във връзка с събарянето на паметника на Съветската армия, разделянето на обществото, гнева на нашето общество, на по-голямата част, смея да го твърда съвсем твърдо, на по-голямата част от нашето общество, на редовите, на мислещите българи, просто ме накара да започна с точно тази тема. Какво мислите за случващото се в момента, не само в София, а изобщо в страната във връзка с тези действия, които предприеха управляващите, въпреки че се оправдават със Столична община? На първо място искам да се извиня на всички зрители, че може би ще бъда много емоционален, може би нервите ми няма да издържат, има голяма вероятност да ги изпусна, защото такава постъпка от държавници, които ние ги считаме за държавници, а те не са, трудно се коментират. Това, да, което направиха, аз неведнъж съм казвал, паметник идва от памет. Какво направиха тия келиши? Това, което в момента ми е на мен вътре в сърцето, в съзнанието, в душата, този гняв, който... който се трупа на всички нас. Не само се трупа. Да. Той продължава да се трупа, но вече почва да изкача. Е, това правят с нас. За което до някаква степен им благодаря. Защото колкото повече такива като мен са гневни, толкова по-бързо тия келеши, тая измече махнем от парламент. А те знаят за това бързат. Те знаят, че са за кратко време, нямат време и за това бързат. На първо също... време искам да ги попитам. Какво постигнаха те с премахването на паметника? Дайте ми някакво оправдание. Кажете, махаме го защото. И дайте отговора нататък. Нямате отговор. Това, че е бил опасен... Ама това беше измислено в последния момент. Не само измислено. Като е опасен, аз тъй като превеждам и по съдилища и по полиция, къде ли не, когато твърдиш нещо, има едни експерти, които изготвят експертиза и казват, ето, това е нашето заключение. Представят доказателства за което. Окей, къде е? Всеки мога ти говори, аз мога да им говоря, че сами те са опасни, а те са опасни, нашите управляващи. Да, стават опасни за държава. Те украинизираха България на практика. Напротив, този паметник на кой е? На третия украински полк. А в който са, не само са руснаци, и българи. И българи. Участват, но там имало и украинци, т.е. граждани. Тях ги дразни името. Абе, келеши такива. Сменете името. Пишете го на паметника на третия украински полк. Нямам нищо против. Какво направиха с мавзолея на времето? Гътнаха го, макар и с доста мъки. Особено този Бакарджиев, който след това и си почине така скоростно, много бързо. Живот и здрави, това ще ги достигне. Аз съм от тия, където като проклинам. Не си мълча. Ей, какво направиха? Махнаха ли го от съзнанието на хората? До ден днешен има дори малки, дори млади хора, които дори не са го виждали то мавзолей. Казват на мавзолея си правят срещи. Айде се видим на... Нищо, те казват бившия, нали? Защото той не казват бившия, казват на мавзолея. Не, такива и такива. Не се видим на бившия мавзолей или се видим на мавзолея. Значи той е още в съзнанието им. 35 години не успяхте да изтриете един мавзолей от съзнанието на хората. Както... Сега се 35 години се опитвате да изтриете това. Защо? Защото змията кога хапе най-силно? Когато си отива, когато е смъртен момент. Така е. Това е извод, от който правят мислещите българи. Въпросът е, ще може ли този... Защото то вече стана процес. Изведнъж днеска излиза, че и в Пловдив имало предложения за паметника на Алеша. На Алеша ли? Да. Вижте как се опитват да наложат тази теза не само за София, но те всъщност разделиха нашия народ. Така както той, че е разделен по повечето от темите. Но сега вече... Но сега вече
кипи по начин, който даже не са си представили. Знаете ли, тази сутрин по една от тези така наречените национални или правилните телевизии, които народа ни в мрежите нарича атлантическите, събрали така един кръг, нали, доболка, да, които защитават, нали, събарянето на паметник. И накрая все пак трябваше да покажат как са гласували там. Разбира се, те мали, представям си кой било. Ами то беше... Резил. Да. Просто трябваше да млъкнат. Е 69% са против събарянето на паметник. Значи 70, да речем. Да, 70 срещу 30. Които бяха за събарянето на паметник. Е, това би трябвало да принуди намислилите това действие, нали, тези събития, да се чукнат, както се казва, по главата. Да си дадат сметка, че не, не, не. Заставайки срещу народа... Ние да ги чукнем по главата. Те няма да се чукнат. Да. За съжаление, огорчението остава в нашите души и сърца. Те нямат такива и затова правят... Вижте... Представи сега един какъв паралел ще ти направя. Изборите и резултатите от тях и демонтирането на паметника. Много добре виждаме, както казвате, 70 на 30. Да. Значи 70% от хората не могат и да ви гледат. Което означава, че да, 70% от хората по принцип не искат да ви гледат, което означава, че изборите са манипулирани. Ма това вече е обществена тайна, както сме свикнали okay, да казваме. Окей, okay. Ето един пример. Да. Аз това ги давам така като примери. Но и какво? Кой кого разделя? На времето обвиняваха президента Румен Радев, че той е разделител на нацията, че той не знам... А, обвиненията ги... и сега продължават. Да. На времето беше така много... Заради него прати промените в Конституцията, за която също можем казвал да говорим. Казвал съм го още отпреди. Да. Казвал съм го още отпреди. Да. Най-накрая какво излезе? Кой ни разделя? Точно тия идиоти, точно тия необразовани, тия дъното на обществото. Те са дъното на обществото. Те ни разделят. Които оставиха София тъмна и мрачна в навечерието на светите рождественски празници. Представяте ли си за какво говорим? Това никога не е било в София. Какво биха поставили сега на място на паметник? Мога ли да ги попитам? Е, какво има на място на мавзолея? Точно това ще стане. Покажете ми, бе, идиоти такива, 35 години. Какво сътворихте, какво построихте, какво поставихте, какво изградихте, нещо, което чужденци или българи или провинциалисти, който ще да отиде да се снима там, си направи селфи, че ето нещо красиво в София. Нищо! Да. Хората, все още хората се снимат пред НДК. Кога е правено това НДК? Да, по кое време и за какви после приказки бяха. А тук мога да задам един друг въпрос на тия... Да, нещо да ни оправдиш. Вече не знам как да ги наричам тия... Сирия, примерно. А, това Сирия ще има един град. Тема. Да. Сирия има един град, който граничи с Израел. Казва се Кунейтра. Този град е запазен вече, може би, 50 години. Айде, малко по-малко от 50 години. Който беше разрушен, ама почти тотално от израелците. Това, което беше войната между Сирия и Израел. Болницата особено е надупчена точно като решетка. От израелското нападение. Сирия го пази този град като очите си. И всичките туристи, които идват, особено които са групи, биват водени до там с безплатен транспорт, да видят, да какво гледат се причиня, какво е било. И ние вместо да запазим тези паметници, да им покажем какво е било, и от тук нататък да си играем със съзнанието на децата ни и на новото поколение, че видите ли, тия са лоши, че тия са ни били окупирали на времето, че... Не. Те видяха, че с мисленето ни не могат да взят на глава. Ами защото това просто не отговаря на истината. Освен това, пак да се върнем към арабския свят и не само. Ирак, Либия. Айде, в Сирия се пробваха, ама там такива шамари ядоха, че дори нашите медии... Ще говорим за Сирия, дори нашите медии не успяха, да го публикуват. Кой по принцип сваля паметници? Последните няколко десетилетия сме свидетели. Палмира, например, да видим. САЩ. Или в Афганистан. Да? САЩ. Да. По същия начин свалиха паметниците, бюстовете и така нататък на Саддам Хюсейн в Ирак. Всичко, що е свързано с неговия режим. Либия. По същия начин. За Кадафи. Паметници. Всичко. Да заличат всичко, да което заличат, е било. И не успяха. Следователно, кой го е причинил това нещо? Не са тия идиоти. Те за буклук не стават. Зачем са зели, както и българския народ? Това ни е диктувано от кой?
от това посолство, което по принцип трябва да бъде затворено. От ония шпиони, които по принцип, те са шпиони в България, а не руските чистачки и тем подобни. Да, и което всъщност за посолството, те си го сами казаха в този прословут запис, който изтече. Те и го съобщиха на българския народ. Не, не, не забравя българин. Не, защо забравя? Защо един вид гласува, макар че ние не сме гласували, пак ти казвам, че тези избори са манипулирани. Аз също бях кандидат за кмет. Само хората, които ми писаха и които ми пратиха снимки на... са повече от това, което... са повече от резултата, който аз изкарах. Да, да. Вярвам ли за това? Но не ме е срам, че съм българин. Напротив, аз се гордея, че съм българин. Но ме е срам, че такива идиоти, като те ни управляват. За съжаление, но понеже и времето така ни е ограничено, аз искам да се върнем и към темите какво става навън. Извън България, защото тези събития, които се случват в Близкия изток, например, съвсем близо, дето се казва до нас, се отразяват върху цялата геополитическа обстановка и съответно за това, което ни чака и в България. Как смятате тази война между Хамас и Израел, има ли шанс да приключи, особено като се вижда какви са целите на Израел? Те вече станаха ясни. И какви са целите на Хамас? Какво гласува всъщност Общото събрание на ООН, където всички почти държави, без 10 само са били против, т.е. подкрепиха палестинския народ. Нали така беше и преди самото му години? В Съвета за сигурност само Съединените американски щати само са гласували против резолюция в полза на хуманитарното прекратяване. А днес, доколкото успях да се информира, външният министър на Иран, която винаги спрягат като поддръжник на Хизбула и на Хамас, днеска заявява в Доха, но тази прословута среща голяма, казва, че оръжията, които ползват и Хизбула, и Хамас, са западни и са дошли от черния пазар на Украина. Те отиват там, това купуват беше една си, от целите. Да, купуват си ги и сега в момента не ги използват. Не. Аз нямам представа. Сега това е изказване негово и е взривил залата в Доха с тези, защото той излиза с факт. Каква е вашето виждане, оценка за всичките тези събития? А те касаят и Сирия. Вижте, че Сирия не се намеси и не отговори на това, че разрушиха летищата в Дамаск. Нали? Ползват руското в Латакия. И в същото време Иран не се намеси в тази война, въпреки че я предизвикваха през цялото време. Ако върнем малко лентата назад... Съзнателно го направих. От днешното предаване, да? Когато ти зададох въпроса, змията кога най-силно хапе? Така. Преди добре. Точно това правят в момента и Израел, и Щатите, въобще целият Запад. Те видяха, че това, което прави Путин, тъй като сега тук редно е да намесим и Путин в тази история и в тези всичките събития. Какво прави Путин в Емирствата и в Саудитска Арабия, въпреки заповедта, представи си, на някакъв си кирлив международен наказателен съд за неговото арестуване? Какво прави там? Той диктува вече политиката. Тях това не само ги дразни, то ги обесилва. Защото тук вече не става дума, щатите какво ще кажат. Или Израел, или Великобритания, или Франция, или не знам си какво. Тук в момента това, което се случва в света, каквото каже Путин, точно това става. И става, защото като обещае нещо той го изпълнява. А не като щатите, ето ви самолети, ама друг път. Да. Те още завода или там предприятие, което ще строи тия заводи, тия самолети ще ги прави, още го няма. И е летял с Су-35 под крилата на собствения му самолет, който е номер едно, нали? С как се пълно бойно снаряжение. Да. Което... И това нещо е допуснато и от Емирствата, и от Саудитска Арабия. Всички страни, през които е минато. А това трябва да бъде сигнал много ясен. А кои са страните, през които е минал? А никой не казва. Все пак, откъдето и да мине, има такива страни, които... Ама разбира се, това да не би да е България, през която не пуснаха Захарова да мине там със самолета на Лавров. И то знаете по чие нареждане пак стана. От посолство то. Точно, за да не се избегне срещата Блинкен-Лавров. Това, което се в Сирия, в Близкия изток, това е първо края на една, нека да наречем, израелска, окупаторска, вражеска, агресивна и темпромни политика. С Израел вече каквото е било, било, свърши се. Проче станаха за тотален резил. Да, пред целия свят. Да, разбира се, пред целия свят. Дори бих казал, дори в Вселената. С първия ден на ударите,
когато Хамас изстреля толкова много ракети по Израел, че ние дори не знаеха откъде идват. С големите нали, тайни служби, нали, известните. Ма известни къде, известни по филмите. Иначе са пълен буклуките. Да, когато си правиш някаква реклама, както вие жените особено, не гледате някакъв крем. И като ви го хвалят, всеки ден по 20 пъти му пускат рекламата, че край с този крем, нали, бръчки или там, не знам с кой ще се подмладеш и от 60 или 70 години ще станеш на 20. И купувате, мажете се, ефект никакъв. Същата работа и те. Голяма реклама си правят с... чрез медиите, печатни, електронни, без значение какви, чрез филми най-вече. Защото ние, ако едно време гледахме смислени филми, сега гледаме пълни буклуци. Гледаме нещо, което през цялото ни показва колко са силни Ми-6, Ми не знам си какво си, ЦРУ, ФБР, глупости, буклуци. Какво сте силни, бе? Като сте толкова силни, колко от такива атентати има в щатите? Те са през ден, през два. Той е влезнал с пушка, отрепал 20 студента. Той е влезнал еди къде си в някакъв магазин. Да, със съжаление. Къде ви е това ЦРУ? Аз нещо не мога да разбера. И в Европа тези терористични актове нанесоха толкова беди на редовите граждани, които не са виновни за нищо. Дай да върнем 40-50 години назад. Имаше ли такова нещо? Значи, когато бяхме разделени, когато беше тази стена, така да каже, Берлинската. Студената война, когато. Студената война. То тогава нямаше такива проблеми. Тогава живеехме много по-мирно и кротко и по-добре. И западняците живееха добре, защото, например, може би го помниш или си чувала. Приначаме немците. Като мине гаранцията на колата, той си я връщаше и взимаше чисто нова. Той дори не се е замислял да я продава като втора употреба. И живееха много по-добре. Имаха много високи заплати, много висок стандарт. А сега всичко им беше ново. Страната в рецесия и страдат от тези мигрантски вълни, които всъщност им съсипаха държавата. Как беше соца по време на студената война? И соца ние си живеехме добре. Поне сме живяли спокойно. Да, да, спокойно. И на Запад живееха спокойно, аз не го отричам. Да. Спокойно, защото заплатата му висока, приначаме 3, 4, 5 или 10 хиляди марки. Нали, тогава бяха марки, тук да отбележа на някои от зрителите, че преди еврото имаше едни марки в Германия. И откакто влезнаха в и приеха еврото и така нататък, свърши се с Германия. Искате да влезете в и да приемете еврото в България, приемете го. Ето ви Германия, какво стана с нея. О, знаете ли колко се оплакат в Хърватска и в навсякъде. Словения? Но иначе ни натискат. Влезте, влезте, цените, влезте. Цените как са скочили. Абе, европейци, бе, не си ли давате сметка, че България там, където е влезнала, го е съсипала? Да, това е любим израз на българския народ. Да. Ако искате да се си... Его е България в Европейския съюз. Европейския съюз лека по лека се разпада. България в НАТО. НАТО не става за нищо. С какво ще ни защитават? Нали искахте да защитите Украина? Вие не спяхте да просите. А Украина в какво състояние в момента? Там, където е Украина, като Украина един вид, като управлява това зеленото човече, много зле. Но там, като вече е Русия. Е, това е източната част, така, която... И подновява се... да. Всичко това, което тя ударила. Или съсипала, защото все пак това си е... Война. Не, война, това си е военна операция. И го оправят след себе си. Да, там Америка, щатите, оправиха ли нещо в Ирак? Оправят тук там някои неща срещу луди пари. А не без пари. Срещу нефта, който го извличат. Не, не, само срещу нефта. Да, така е. Съсипаха, както и нас, България, така и Ирак. Ирак в много отношения беше на първо място в света или някъде там на второ, на трето. Било то, приначаме, с формите, било то с някои земеделски продукции, било то с някакви животи, с какво ли. И ние в България сме били на първо място или на второ, и за тютюн, и за трето, и за какво ли не. Всичко съсипаха. Няма държава, в която тия идиоти, тия продажници, що и американци са продажници. Не само ние си продаваме държавата. Няма място, което стъпиха и не го съсипаха. Иначе, какво разнасят някакви турбички, на които пише демокрация? Вътре турбичката празна. Няма нищо в тази турбичка. И ми затова нашият народ пък им обръща гръб. Нито ходи да гласува, нито приемат всичките тези приказки и, както казват повечето от хората, аз имах възможност така да обиколя напоследък из провинцията, ние тея телевизия не ги гледам. Да. За
за съжаление или за срам ли. Това са изводите, които могат да се направят. Лошото е, че се съсипват държави, прино светска Сирия. Ма те съсипват дори самата така, си държава, щатите. Така. А, за щатите ще говорим отделно. Ето един въпрос. Да. Колко хора вече познаваш, които са тук в България, бил е в щатите 10-15 години и сега е тук и се върнал? А напоследък се забелязва, че се връща. А, питай го. Иначе той се бие в градите, както ли щатите са ход. Тогава какво правиш тук? Защо остави щатите и дойде от тази проста тъпа донопробна България? Защо? Нали така я наричаш? Еми то тук е по-хубаво. Значи България страна по-хубаво от щатите. Да, България, колкото и надолу да стига, въпреки всичко е по-добре от щатите. Въпреки всичко. А и ние сме народ, който дълбоко в себе си, дето се казва в гените, в корените, сме привързани към традициите, към нашите си нрави. И това... Защото ги имаме. Да, историята... Те това искат да изкоренят. Какво? Какви традиции имат щатите? Да го няма. Като това е държава на... Която е по... Большой театър, както се казват, е доста по-стар, отколкото е с Съединените американски щати. Нали? Това е също една така един любим израз в Москва и са прави. Тук в България има хора, които си помнят бабите, дедовците и така нататък назад, нали, родословното дърво, и по-назад, отколкото съществува щатите. Да, така е. Така е. Но аз... А те като тръгнат си връщат корените да видят кой откъде е дошъл и как е дошъл в щатите. Да, така е. Но мислите ли, че това, което се случва у нас и това бързане, примерно с тези конституционни промени, това съзнателно се прави, за да могат да ограничат правата на президента, да няма тези... На мен ли го казваш това нещо? Не, аз питам какво мислиш. Това ли е причината да бързат и сега го прикриват с този случаите с паметника, за да отвличат вниманието на хората? Има и такава версия. Чак да ни отвличат вниманието, не. Не, те че не успяват. Да, точно това. Натрупват нови... Всеки скандал или тяхно действие... Още преди години го казах. Да, и го натрупват с нови... Години го казах. Че тези келеши, основната им цел първо беше да свалят Румен Радев, най-вече служебното правителство, т.е. да му отнемат това право, защото наистина предвид нашия закон, той може да си продължава така, дори понякога сме се майтапил с президента, като му казваме честито, имам чувство, че на тебе ще ти свършат твоя мандат и все още ще си с служебен кабинет. Това е президента с най-много служебни кабинети. Справиха се с този проблем. Въпросът е, че основното сега... им беше на тях да свърт правителството на Румен Радев служебното и освен това да му ограничат до такава степен правата и правомощията, че той втори път да няма право и да не може да... Ами това е, както се казва, на принципа страх лозе пази. Страхуват се да не би... Какви промени искат да направят относно служебното правителство в Конституцията? Какви са промените? Че един вид, ако някакво правителство падне, така, да. Как да се избере следващото? Да няма роля на президента при назначаване. Добре, кой да има роля тогава? Да продължи действието на народното събрание. Да. Така. Еми, пощавайте, нали хората или там, който ще даде, е отнел доверието си към тази институция. Парламент. И правителство. И сега същите тези, които ние сме им резнали крилцата, си се разкарат от главата, казва, да. Същите те пак ще ни управляват. Не, те ще предложат на президента състав на... Това са така наречените тактически стъпки, с които си удължава престоя. Това е малоумщина. Да, но народа ни както... Те видяха, че в момента, в който изтърват властта и се мине на служебен кабинет, те след това не могат да видят власт, как всеки 5 години. Е, нали заради това правят всичките тези... Самия екс-премьер ги наречеш минти капели. Аз знаеш какво ги наречух на времето и мисля, че съм абсолютно прав. Преврат. Е, да. Да, така. Това погледнато политически, погледнато наистина от... Тих преврат направиха. Преврат има различни видове. Това е си абсолютен преврат и то вътрешен. Аз и с чужда помощ. Не, каква е помощта, окей, но вътрешен преврат. Да. От свои хора, т.е. от свои съгражданство носи българска лична карта. Та българска лична карта трябва да ти се отнеме на теб. Ти не я заслужаваш. Лична карта трябва да има този човек, който обича родината си. Да. Той, който знае историята на родината. Този, който е запознат с историята. И той, който милее за родината. И той, който няма да позволи нито едно предприятие по пътищата да е в такова положение, каквото е сега. Всичко това трябва да цъфти. Всичко това трябва да работи. Няма нещо, което да не го съсипа. Няма такова нещо.
От образование, здравеопазване, наука, култура. Култура, всичко. Няма нещо, което човек тук в България да се гордее, да каже, ето това е евала. С колко ни приключи режима, бившия режим на Тодор Живков, като заем, като външен дълг? 10 милиарда. Долара? Да. Колко е в момента дълга на България? Много, много, вече към 50 милиарда. И то само за последните 2 години. Зети. Добре де. Ако на времето казваха, че режима на Байтошо и въобще държавата ни е пред фалит, да. Почитайте, пред фалит с 8 или там 10 милиарда външен дълг, тогава какво можем да кажем за сегашна България, която е с 50? За 2 години. Без значение дали за 2... Окей, за тези 35 години, 10, такова, 50 милиарда дълг. Кой е по-пред фалит? Оня режим или този режим? Да, но аз ти предлагам в следващата част да продължим да разговаряме, защото има и много теми, по които много искам да беседваме заедно във втората част, за да все пак да могат зрителите ни да чуят най-после, че има и други мнения по въпроса, а не това промиване на мозъците, които се правят от така наречените праведни телевизии. Благодаря.